все си мисля, че големите постижения не бих могъл да ги измеря, още повече, че чак толкова с големи постижения, скромно или нескромно, нямам. Още повече, че нещата, които съм правил, са разбира се, с екип, на който екип винаги така съм се отзовавал като хора, с които съвместно сме правили, да кажем, концертите, мегаспектаклите, аудиовизуалните спектакли. Ако трябва да бъда конкретен за любимо мое произведение, мисля, че още не е написано, както е така банално да се отговаря. Дай Боже да имам време да напиша нещо, което да остане.